Облечи за мене тези секси дрехи, да и за мене хипнотично гледай, за ръката ти хвани ме и ме стискай силно. Мога да казвам с... Лили, старите хора как казват с... Обичам те до полуда. Две неща. Пожелавам си за нощта. Точно ти. Кажи. Изведнъж. Так. Тук е. Покажи твоите чупени зъби. Моите са пак по-хубави от твоите. Сегашните. Да. Ела, баба, да те цуни. Айде, баба. Ела, баба. Ела, баба. Спирин газ.